новините днес ще видите българските власти за агресията на Русия в Украина. Редовна сесия на Общински съвет, ново общинско дружество какво и защо? Кои противоепидемични мерки отпадат от днес? Подробностите сега в новините. Уважаеми зрители, добър вечер! 24 февруари гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. Започваме с национална новина, а именно позицията на България по повод агресията на Русия срещу Украина. Българското правителство остро осъжда агресията на Руската федерация към Украина, заяви премиерът Кирил Петков след закрито заседание на Министерски съвет на тема «Ситуацията в Украина». Военната агресия не беше провокирана от Украина, това се посочва в официалната позиция на българското правителство. За нас е недопустимо да има враждебни действия в такъв сериозен мащаб в Европа в 21 век, подчерта той. Министър-председателят ще участва днес в 20 часа на извареден Европейски съвет в Брюксел, където лидерите на страните членки ще приемат обща реакция и по-широки санкции спрямо Русия. България ще говори в един глас с всички партньори в Европейския съюз и НАТО. Нашето единство е нашата сила, подчерта Кирил Петков. В този момент няма заплаха за България, но въпреки това българското правителство е изготвило план за действие за осигуряване на енергийна сигурност, киберсигурност, преглед на запасите и други мерки. Българските граждани могат да са спокойни, че работи много оперативно, заяви министър-председателят. В момента се откриват три пункта, през които ще могат да се евакуират български граждани от Украина. До сега около 200 души са заявили желание да се евакуират. Българското правителство е осигурило на земен транспорт и ясни процедури за бързо транспортиране на желаещи българи и украинци към страната. Депутатите излязоха с обща декларация за кризата в Украина. Против и въздържали се са гласували тези, които са срещу санкции на Русия. 2 гласа въздържали се от Продължаваме промяната, 18 въздържали се и 1 против от БСП. И 13 депутати от Възраждане са гласували против санкции. Новини от региона. Общинският съвет на Стара Загора гласува за създаването на общинско предприятие гробищни паркове на мястото на обявеното в ликвидация дружество обредни дейности. Предложението бе прието след остра дискусия в зала. Предложението за създаване на общинско предприятие дойде от същия вносител, който предложи ликвидацията на общинското дружество обредни дейности преди 2 месеца. Аз съжалявам, че в едно решение не направихме обявяването в ликвидация и създаването на ново предприятие и приемане на правилника, но предвид сложната политическа и икономическа обстановка се наложи на няколко пъти да бъде направена тази цялата процедура, защото все още нямаме бюджет, който е гласуван от държавата, нямаме и общински бюджет, а вие знаете, че всяко едно новосъздадено предприятие, което ще работи в структурата на общината, се нуждае от бюджет. Затова в момента се внася само предложение за създаване. Както каза госпожа Динева, ви изпратих правилник, който е на 90% готов, просто за да придобият колегите, които не бяха наясно, някаква представа как ще изглежда правилника и с какво ще се занимава това предприятие. А в закона установения срок до 30 дни след създаването на самото предприятие ще бъде внесен официално правилника, за да можем всички да го разгледаме, да го гласуваме, всеки да си добави неща, които иска и които са възможни и удачни. Предложението бе контрирано от юриста Таню Брайков. За мен това предложение нито е законосъобразно, нито е целесъобразно. В това предложение имаме едно предложение за създаване на общинско предприятие с наименование, спорен и неясен предмет на дейност, седалище и адрес на управление. Съгласно разпоредбите на глава 6 от Закона за общинската собственост, с решението си за създаване на общински предприятия, Общинският съвет първо трябва да приеме правилник за неговата дейност, да приеме неговата структура, персонален състав, както и вещите
и активите, които общината му прехвърля, за да осъществява своята дейност. В приоритетите на Общинския съвет също така е и да определи размера на заплатите на работещите в това предприятие. На нас вчера ни беше изпратен по електронните пощи един правилник, който е написан още от преди 2-3 години от Общинската администрация, без да има приложение А, където са списъчния състав, и приложение Б, където са вещите имоти, които се предоставят на това предприятие за упражняване на неговата дейност. От тази гледна точка за мен е много по-добре в едно решение да приемем правилник, структура, размер на трудовите възнаграждения, начините за сключване на трудовите договори, да видим вещите, които са необходими за да може това предприятие да се осъществява предмета на дейност, след което да упълномощим кмета на община Стара Загора да му назначи директор. Защо? Не е целесъобразно. Не е целесъобразно. Ние може сме приели решение за ликвидация на обредни дейности, но в момента и в този момент в търговския регистър няма вписана ликвидация. В момента сме в процедура, която чакаме едно удостоверение по член 77 от НАП. Това удостоверение го чакаме един месец. В хода на предварителната проверка НАП са преценили, че е необходимо да възложат ревизия на обредни дейности, и мисля, че от преди 2-3 дена има възложена ревизия, на която срока е, мисля, че е двумесечен, който обичайната практика означава, че този срок се удължава. Към аргументите на Бреков с въпроси към администрацията се присъединиха общи общински съветници. Вие имахте едно становище, което изтеглихте, и искам така да ни кажете, защото то е подписано от господин кмета, нали, становището, но предполагам, че може да ни отговорите защо беше изтеглено и дали имате правилен отговор на този въпрос. Вторият въпрос, който имам, дали имате тази административна немощ, че се налага колегите, нали, да пишат правилници, които вие, нали, би трябвало да създадете и да са съгласувани с вас. Третият ми въпрос, който имам, дали тези действия на колегата общински съветник, които предприема, що се отнася до предложение за такова предприятие, правилник и такива нужните атрибути към самото предприятие вещи, дали са съгласувани с администрацията, и ако има нужда от друга такава административна помощ, моля, нали, да ни уведомите по-със време, за да може и другите групи да се включим, нали, да помагаме на администрацията, когато е необходимо. Благодаря. Отговорът на секретаря на общината Делян Иванов не даде нова информация. Няма как да отговоря от името на вносителя на становището, защо е то оттеглено. По отношение на втория въпрос, няма законова забрана такова предложение да бъде внесено от общински съветник, така че не виждам тук проблем в това, че господин Янков е внесъл такова предложение. Важното е, че вие като общински съветници трябва да се обедините около това какъв предмет на дейност ще извършва това бъдещо общинско предприятие. Това е основната тема и е добре да чуем коментари в тази връзка. Благодаря ви. Реплика, господин Чурбаджиев. Изключително много ме притеснява днес, че не присъства упълномощения заместник кмет, който замества в момента кмета на общината, и ние не можем да получим отговори. Предполагам, че господин Тодоров чува и се надявам, че следващия път, като определи заместник, той ще присъства на заседанието на общински съвет. Благодаря ви. Към дискусията очаквано се присъедини и председателя на БСП групата, професор Иван Върляков. Категорично не съм съгласен да се цитират текстове, които са просто извадени наполовина от истината. В проекта за решение на основание член 52, алинеи 3 и 4 от ЗОС, срок от един месец, такъв срок там няма посочен, че се приема правилник. Ама в алинея първа пише, че това е звено на общинска администрация. И макар че много елегантно каза секретаря, че има право един съветник да внася такива предложения, това си е изцяло в правомощията, в прерогативите, както ще да го наречем, на администрацията. Защото тя го организира, тя решава как ще функционира, тя решава как ще го финансира. Продължавам с това. Наредба за устройство, управление на гробищните паркови и обредните зали в тях, приета на 29 септември 2016. Един куп текстове вътре определят какво са гробищните паркове, кое има отговорност, какво се случва в тях,
Какво ще напишете в правилника новия, което ще излезе в противоречие или ще допълни съществуващия и ще е по-добро? Щом имате добра идея. Значи ние решаваме един проблем, защото тук е написано, че се спазват нормативните документи и една наредба две за здравите изисквания, ама всички знаем, че не се спазва. И с разговор с кмета с нашата група, той спомена, че това е голям проблем. Но той е различен от това, че ние ликвидирахме общинско дружество и има неща там, които трябва да се поемат и как ще се вършат. Дискусията стигна до там, че да се коментира състоянието и законността на гробищните паркови в общината въобще. Стана ясно още, че социалните погребения са разпределени по-равно на частните агенции. На финала Таню Брайков предложи точката да бъде отложена, но предложението не мина. За създаването на новото предприятие гласуваха болшинството в залата. Общинският съвет даде съгласие да се предостави субсидия от бюджета на община Стара Загора на диагностично-консултативен център 1 ЕОД град Стара Загора в размер от 50 000 лева за финансиране дейността на триажен COVID кабинет. Предложението бе подкрепено от 40 от общинските съветници по време на днешното редовно заседание на местният парламент. Един гласува против, а двама въздържал се. На сесията днес стана ясно, че управителят на Общинското търговско дружество Диагностично-консултативен център 1 ЕОД, доктор Георги Лисичков, е внесъл до кмета на общината справка за цялостната дейност на кабинета през изминалата 2021. Според статистиката са извършени 15 822 прегледа, като са отчетени 4506 положителни пациента с COVID-вируса. От месец септември миналата година започва увеличаване на извършените прегледи, а през януари през кабинета са преминали 3154 пациенти, от които 1506 с положителен тест. Предложението е кабинета да продължи дейността си и през 2022, като се гласува от Общински съвет финансовата подкрепа от 50 000 лева от бюджета на общината за 2022. Мисля, че отпуснатите до момента средства не са били предоставени на празно, коментира председателят на Здравната комисия на Общинския съвет, доцент доктор Емил Славов. От БСП Даниела Лекина заяви, че групата съветници от Левицата ще подкрепи предложението, но и че настоява за по-подробен анализ от управителя за какво ще бъдат изразходвани тези пари. Димитър Чурбаджиев бе категоричен, че от Демократична България също ще дадат своята подкрепа, но препоръча, когато се иска финансиране, информацията за необходимостта от средствата да бъде предоставена своевременно. По време на разискване на точката Юсни Ибрям обяви, че ще гласува въздържал се, тъй като не е получил конкретна информация относно възнагражденията на лекарите. Общински съвет подкрепи предложението на Стефан Анков за допълнение в правилника за условията и реда за предоставяне на финансова подкрепа за новородено или осиновено дете на територията на община Стара Загора. Целта е да се подпомагат повече семейства, а промяната касае адресната регистрация на родителя. Точката предизвика дебат. Вижте. За една година от 799 подадени заявления за финансова помощ за новородени или осиновени деца, според действащият правилник са одобрени 565. Според вносителя, общинският съветник от ГЕРБ Стефан Анков, трябва да се направи отстъпка от действащия правилник, който разпорежда, че право на помощ имат двойки с постоянна адресна регистрация поне 3 години в община Стара Загора. Предложението е да се създаде член 4А със следното съдържание. Право да получат еднократна финансова подкрепа имат и родителите на новородено дете или осиновители, от които към момента на кандидатстване поне единият е български гражданин и е фактически трайно установен на територията на община Стара Загора за период повече от 3 години от датата на раждане или осиновяване на детето, освен случаите, когато е налице промяна на неговия постоянен или настоящ адрес от територията на община Стара Загора на друго място, направена недобросъвестно. Госпожо председател, първо искам да кажа на всички, че всяка една промяна в наредбата създава условия да бъде атакувана в съда. Моля това да го имате предвид, защото тая наредба всички знаем за какво става въпрос. И второ, аз мога ли да помоля господин Анков да ми обясни какъв е термина адресна регистрация, направена недобросъвестно? То е свързано точно с периода на пандемията, когато някои лица съвсем съзнателно и целенасочено
си смениха адресните регистрации, за да може да заобиколят наложените от правителството мерки за борба с мерки за превантивни мерки спрямо пандемията, като този проблем възникна именно защото имаше такива случаи и особено един случай си спомням, нали имена не мога да кажа в момента, но може да проверите. Действително имаше един такъв случай, когато една госпожа най-задълбочено обясняваше на комисията в писмен вид, как това, което тя е направила с промяната на адреса, не е проблем. Тя била наясно, че нарушавала закона, но въпреки това ние сме били длъжни да направим необходимото, за да се получи помощта. С предложението на господин Анков и редакцията и е променил адресът си съобразно изискванията на член 4, т.е. регистриране вече към момента на подаване по постоянен или настоящ адрес, ние на практика обезсмисляме член 4. Това правим. И ние можем да приемем въобще член 4, да спрем примерно до български граждани, един от които е с постоянен настоящ адрес към момента на подаване. Това правим в момента. За финансовото подпомагане на 565-те семейства община Стара Загора е разходвала 286 200 лева. От днес, 24 февруари, по преценка на собствениците и управителите на обекти и организатори на събития в обектите от обществено значение, може да се допускат посетители без изискване да предоставят зелен сертификат. Изискването за зелен сертификат остава задължително за персонала на всички обекти с обществено значение. Това става възможно с заповед на министърът на здравеопазването професор Асена Сербезова, издадена днес. Вижте още какво включва облекчаването на мерките. Също днес се допуска посещение на до 12 деца в група при провеждане на присъствени групови занятия за деца в езикови образователни центрове, центрове за подкрепа на личностно развитие и други обучителни центрове и школи, при носене на маски, хигиена на ръцете, редовно проветряване на всеки час и дезинфекция. Доклада на главния държавен здравен инспектор е предложен тристъпков подход за облекчаване на противоепидемичните мерки, според който от 20 март да отпадне изискването за зелен сертификат в цялата страна, при благоприятна обаче тенденция в развитието на епидемичната обстановка. В страната днес новите случаи са 3411, в Старозагорско новозаразените са 127. По силата на одобрено споразумение, подсъдим извършил кражба в условията на опасен рецидив ще търпи ефективно наказание. Подробностите за случая. Подсъдимият мъж получи наказание в размер на една година лишаване от свобода, което да изтърпи при строг режим, след като районен съд одобри споразумение, постигнато между него и защитника му и районна прокуратура. Пред съдебния състав, мъжът, който е многократно осъждан, се признава за виновен в това, че на 1 септември 2021 в Стара Загора отнел чужди вещи. Какъв точно е случая? Подсъдимият влязъл в местен ресторант с цел кражба, мъжът откраднал портмоне от работеща там жена, в което се съхранявали личните документи на жената и малка сума пари. Подсъдимият декларира пред съда, че разбира обвинението, доброволно е подписал споразумението и неговите последици и се отказва от разглеждане на делото по общия ред. Одобреното от районен съд Стара Загора споразумение окончателно има последиците на влязла в сила присъда. Още една ефективна присъда за 20-годишен младеж от град Крън, община Казанлък, за притежание на наркотици. Мъжът се е признал за виновен и ще търпи наказание от 10 месеца лишаване от свобода. Наблюдава се значителен спад на сигналите за извършени противообществени прояви в Стара Загора, сочат данните от анализът на местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните. Вижте подробен отчет за 2021 година от дейността на комисията. Наблюдава се значителен спад на сигналите за извършени противообществени прояви в Стара Загора, сочат данните от анализът на местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните. На 23 февруари, Световен ден против тормоза в училище, бе проведено пленарно заседание, на което бяха отчетени резултатите от дейността през 2021 година и набелязани мерки за превенция.
През изминалата 2021 година са решени 98 възпитателни дела спрямо 168 през 2020. Делата са по повод противоправните деяния на 74 лица, съответно 32 малолетни и 42 непълнолетни. Те представляват 0,4% от около 16 000 малолетни и непълнолетни лица, живеещи на територията на община Стара Загора. Няма извършени убийства и изнасилвания от лица под 18 годишна възраст. Положителна е тенденцията за намаляване на проявите на агресия, притежание и употреба на наркотици и повреда на имущество. Запазва се най-голям относителният дял на делата за кражби, в това число на стоки и пари от хранителни магазини и търговски обекти, взломни кражби от вендинг автомати, домови кражби на пари и вещи, извършени предимно от малолетни лица с нисък социален статус от ромски квартали и села. Значително е намалял броят на делата за извършените повреди на имущество, на прояви на агресия и насилие и употребата на наркотици. Запазва се тенденцията за по-голям брой дела на непълнолетни лица. Превес имат момчетата, няма динамика по отношение на пол на извършителите. На 60 лица първото възпитателно дело е подействало възпиращо и не са извършвали противообществени прояви и престъпления. За останалите 14 лица са образувани две и повече възпитателни дела. От извършилите втора и трета противообществена проява след поставяне под възпитателен надзор, едно лице отново е нарушило правилата. След задълбочено екипно анализиране и в защита добрия интерес на детето са внесени предложения до районен съд за налагане на най-строгите мерки на две лица – настаняване в възпитателно училище-интернат и настаняване в социално-педагогически интернат. Предложенията на тричленните състави са потвърдени от съда. Общо пребивавали във възпитателно училище-интернат през 2021 година са 10 лица. От разгледаните възпитателни дела на 7 родители е наложена мярка предупреждение, а на 3 глоба в размер на 50 и 100 лева за неполагане достатъчно грижи за възпитанието на децата. В хода на индивидуалната корекционно-възпитателна работа, въпреки осложнената епидемична обстановка, обществените възпитатели са осъществили в присъствие или в електронна среда общо 1270 срещи с деца с наложена възпитателна мярка. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Повече информация може да намерите в сайта ни zagoranews.bg. Спокойна нощ!